Здравейте! Намираме се в предградията на Видинския квартал Нов път, където ще разбереме веднъж за винаги ком Боб яде ли, братче. От други ден ще се опитаме да разберем къде измуват раците. Здравейте, момчета. Ком Боб яде ли? Имате ли представа? Аз имам представа, имам един кондом. Не само Боб, еде помия на прасето еде от ръцете ми баничка. Баничка, шоколад. И вафли. Казвам се Васил Анков Цеков. Имам 4 деца, безработен и съм най-бесният човек на тази земя тук в Видин. Най-бесният рапър. Let's go the bets! Хамбургери яде ли? Хамбургери. Нищо ми не отказва, ако съм отдавал. Дюнерче. Аз ядем, той ме гледа, че той ми гледа гръхота ми, викам, какво му става, викам. На ти е, Боби. Боби ли си казва? Да. Толкова как се казва? Това е... Марина. Това е Кобила. Има ли шанс да ме ритне, брате? Защото Не, ме е страх. не, много е кротка с гаранция. Така, значи, моли да му ухапе? Не. Ако излезе отпреди и сипа така малко пред нея бобец, няма проблем. Може тук едно нелонче да пробваме да видим дали че еде. Защото мен ме е страх, че ще така. Добре, ще пробваме с обикновена консерва Боб, но искам да те питам, възможно ли е да яде примерно салата от Боб, бобена салата? Бобена салата и от зелена салата може да яде. Добре, според тебе може ли да яде Боб с ориз, да кажем? Възможно е, да. Възможно ли е да яде Боб с наденица? Да, щом съдържа мазнини. Да. А възможно ли е да яде Боб с царевица, да кажем? Най-добре. Добре, възможно ли е да яде Боб с леща? Може да е възможно, но не сме пробвали. Да, възможно ли е да яде Боб с супа топчета? Супа топчета. Може. Да. Добре, възможно ли е да яде Боб с круши, братле? Ох, извиняй. Няма нищо. Може с ябълки вътре, може с круши, с всеки плодове. Добре, възможно ли е да яде Боб с салам, братле? Да, възможно е. Ами Боб с някакви витамини, примерно? Възможно е. Добре, да кажем, какво мислиш за Боба с салата, копане? За коня? Да, може ли да яде? Може, да. Добре, а нещо да ми кажеш, възможно ли според теб да яде Боб с чушки? Само да не се люти. Възможно е. Възможно е, значи. А възможно ли е, копеле, Боб с фасул, да кажем? Възможно е, копеле. Сигурен ли си? Да, копеле. Добре, още няколко въпроса, само последни въпроси, братне. Добре, възможно ли да е Боб от консерва? С консерва с... как? От консерва. Боб от консерва, брат. Да е консервиран. Да е като тая. Да, Боб от консерва. Може, да. Така, мисля, че сме готови. Разбрахме, че е възможно да яде всички видове Боб. А сега да пробваме. Дай тук, братне. Ай. Как се казваше? Марина. Марина. Виж, Бобче, вкусно е. Марина. О, копеш? Дай Марина. Марина. Хапни. Хапна си. Виж. Хапна си, Марина. Вкусничко, обите. Копре, хапна си. Хапна си малко, но си хапна е такова. Да, Марина. Точно малко. Вкусничка, често така. Хапни си, моля те. Да, клюцни. Марина, клюцни. Не е гладно, видиш, а? Но все пак хапна малко. Всички видяхме, че хапна малко, нали? Я дай още малко. Я да видиме. Яде? Ето, виж. Виждаш ли? Според тебе, са коне като хапне Боб, братле, ще пръдне ли след това? Да. Ще пръдне. Да, както преди от царевицата. Значи според тебе конете пръдат от Боб и от царевица, така ли? Да. И от ечемика, от овеза. Ако яде зеле, братле, дали ще пръдне? Как? Зеле. Да. Зеле. Много мерише. Така ли? Да. Добре, копане. Хубаво. Ами, това е нещо друго да кажем? Нещо друго. Кажи го. За телевизия GTV. Кажи го като американци, братле. Yeah, motherfucker, they bitches, GTV!